взе боя червена лиса, къщата си боядиса. Стана къщата красива, леле колко и отива. После покрива поправи, сложи керемиди здрави и килимите и ступа, сготви вкусна топла супа. Щом си хапна на обяда, хвана старата ограда. Цялата я ремонтира и старателно лакира. Стана лъскава и здрава, не е виждала такава. А оттам реши комата, на прозорците стъклата, да измия и излъска, че са мръсни от зимъска. Най-накрая бе готова, стана къщата и нова. Поседна лиска на дивана, вече без сили остана. Цял ден чисти ремонтира, боядисва и лакира. Нека вече си почива, изморена, но щастлива, че сега ще си живурка в чиста спретната къщурка. Слънчо, днес къде се скита? Малкият Иван се пита. Никъде го няма, милия. Да не би да е в Бразилия. Вчера го видя момчето, горе беше си в небето. А сега се шири там, облак мрачен и голям. Викна Ванко с пълен глас. Слънчо, връщай се при нас. Този облак ми се мръщи, не ми се стои в къщи. Вятър кочу отдалече и на помощ се притече. Без изобщо да се чуди, духна, облака прокуди. А зад него слънчо ето се усмихна на небето. Щом Иванчо го видя, цяло от радост засия. И подпряно на дървото скокна грабна колелото. С него цял ден ще лудее, щом в небето слънчо грее. Кръка ми гаделичка, някаква мухичка. Аз се гоня лапак, каца върху моя крак. Гледай ти каква досада, постоянно ме напада. И не спря да се закача, иде ми да се разплача. Исках малко да поспя, но гадинката успя, моят сън да прекрати, скоро май ще се плати. Ей, мушице, къш от тук, стига прави ми на пук, че ще стана от дивана мухобойката да хвана и тогава от мушичка ще ми станеш на микичка. Зърнах ягодка едничка и откъснах я с ръчичка. Но защо стои самичка? Няма ли си тя сестричка? Реших да видя под листака, може друга там да чака. Щом разгърнах аз листенцата и ми блеснаха оченцата. 10 ягодки червени се показаха за смени. Хайде, идвайте душички, бързо в моите ръчички. Ама че голям късмет, ще огледам и напред, още 10 да намеря и ще имам за вечеря вкусна плодова салата с витаминчета богата.
Вълчо може да е стар, но е майстор обущар. Малка дървена барака, шие и крои вълчака. С цел едничка да направи, обувки хубави и здрави. Той прочути в гората, най-добрия в занаята. По-добре от всеки знае, обувки кой какви желая. Ей, например, кума Лиска, тя по принцип си е ниска, все на токчета избира, ръста си да компенсира. Баба Меца пък работи с топли и удобни боти. Ешко-бешко предпочита с бутуши да се скита. Глигана носи мукасини, цвят любим небесно-сини. А зайчето по цял ден тича, маратонките обича. Всички те и много други ползват вълчите услуги. Той клиенти верни има, пролет, лято, есен, зима. Може да е вече стар, но е най-добрият обущар. Зайко с огън си играе, но за огъня не знае. Пипнеш ли ще те опари, лесно прави и пожари. Мама, тати той не пита, пали клечки от кибрита. Ала клечката десета, изтървая на мукета. Тъй улисам в игра, зайко даже не разбра. Пламна клечката проклета, цял запали се мукета. Малък зайко се втрещи. Взе да вика и крещи. Мамо, тате, помогнете, бързо идвайте гасете. Огънят е тъй голям, няма да се справя сам. И за щастие добре, че татко му не бе далече. Чу го той и на мига, грабна кофите с вода. Пламъците загаси и момчето си спаси. После здраво му се скара, задето причини пожара. Зайчето се взе по лука, и дори да му е скука, то от опит вече знае, с огън да не си играе. Той е хитър, той е умен, той е гущерчето румен. Слънчецето най-обича, върху камък се припича. Пие сокчета със сламка, но не знае, що е сянка. Ще му се да хване тен, а стои си все зелен. Нито мърда, нито шава, скучничко не му ли става? Все стои на каманака, като че ли някой чака. Без одежди и багаж, сякаш легнал е на плаж. Та това си е банално, но за румен е нормално. По цял ден да се припича, слънцето нали обича. Той е румен, не е гумен и за гущер си е умен. Под добрата стара круша пак играеше си нуша. Там, почарената сянка, правеше си тя седянка. С кукличките си любими, Дора, Габито и Мими. И по техен обичай пиваха си билков чай. Тъй залисана в игра, малка нуша не разбра, че небето се намръщи и не се прибрава в къщи. Дъжд след малко запердаше, нуша много се изплаши. Та добре, че баба Васа с голям чадър до втаса. Бързо куклите събраха и в къщи се прибраха. Там до печката гореща,
хапнаха си вкусна леща. На баба в скута седна нуша, приказчици да послуша. А след час дъждеца спря, слънчо весело изгря. Сивото магаре лари, на гърба си натовари, три чувала с пшеница и бурканче с лютеница. Тръгна лари с товара, да го носи към пазара, щом го изтъргува иска, да си купи нова риска. Пътят му бе дълъг и прашен, лари вървеше напреде безстрашен. Минаваше той край поля и горички, песни му пееха бойните птички. Но в едно езеро магарето видя давещо се куче в голяма беда. Хвърли се лари да го спасява, товара обаче взе да натежава. Тъй се наложи да хвърли пшеницата, изгуби дори буркана с лютеницата. За малко и той да се отдави милия, кучето спаси с много усилия. Носи го, влачи го, дърпа го даже, но дори не помисли да се откаже. Благодарности лари получи безброй, заклетото куче се превърна в герой. Вярно, остана без скъпия товар, но за цял живот спечели си верен другар. Коледата наближи. Пращо, я се раздвижи. Хайде, сбирай си багажа. Път навън ще ти покажа. Бягай, бягай, братко мили, колкото държат ти сили. И секунда тук не стой, не се прави на герой. В тази кочина е ясно, че за тебе е опасно. Дядо вече ти се кани да те прави на джовани. На пържолки и каймица, ах ти бедната душица. Ала аз не ще те дам, ти приятел си голям. Щом отворя ти вратата, бягай бързо към гората. И отвори му детето, побягна през глава прасето. След малко скри се в гората, тъй за него непозната. Там сега ще му е страшно, той си е прасе домашно. Но с времето ще свикне и гората ще обикне. Щом решил е да живее, там за него по-добре е. Изплаши се баба Мара, зърна нещо в хамбара. Мишка пъргава и сива, мъничка, но пък устлива. Заскача бабичката лудо, отгде се пръкна пусто чудо. Назад пристъпи и се пази, гризана да не я полази. Паревна викна с пълен глас, на помощ своя дядо спас. Той пък де се запиля, нито чуя, ни разбра. И наложи се тогава сам сама да се спасява. Престраши се баба Мара, взе под пряна на довара една дървена тояга, но мишленцето избяга. А пък баба се зарече, мишка тук да няма вече. Та измисли хитър план, как да изкрои капан. Грабна котката си стара, вътре пусна я в хамбара. Там да дедне и ловува,
стига само мързелова, че в хамбара ще остане мишка, докато не хване. Набра мечо маргаритки и различни горски китки. Цяла сутрин ги събира по полянки без да спира. После седна и не бърза, на букетче ги завърза. С него хукна мълчугана при своята майчица Мецана. С усмивка на лицето подари го мечето. Трогна се мама Мецана, толкова мило и стана, че момчето и добричко е решило сам самичко, вместо не иде да се шляе или пък да си играе, цяла сутрин цветя брало и така се постарало. Тъй се Меца развълнува, гушна го и разцелува. Горда майка днес е тя, че си има син мечта. Меца печката напали, а е още по сандали. Лято е, а тя се мръщи, студ навсякъде е вкъщи. Как това ли се получи и защо така се случи, тя се чуди и се мае, но причината не знае. Печката гори не спира, Меца пак от студ умира. Та дори и се наложи, зимния кожух да сложи. Стана и доста тревожно. Как ли това е възможно? Нещо тук нередно има. По-студено е от зима. Тръгна тя да разузнава, откъде студа навява. Прерови шкафове полички, кътчета прегледа всички. Ето, че видя виновника. Точно долу под часовника, на хладилника вратата бялата, отворена стои си цялата. Сега Мецана се досети, оттам за рана взе спагети и навярно в тъмнината е забравила вратата. Затвори Меца веднага, студеното бързо избяга. След мъничко топло и стана, кожуха прибра на тавана. А що ми отмина тревогата, дълго не стоя в барлогата. Взе си бански и багаж, хукна да върви на плаж. Изведнъж за нея лятото по-ценно стана и от златото. Шаро кокъл си намери с внушителни размери. Сърцето му затупка лудо, не бе виждал такова чудо. Без да губи много време, реши той да си го вземе. Хвана се да носи сам кокъла така голям. Дърпа тегли без умора и успя с 300 зора. У дома си го завлече, па макар без сили вече, зад къщурката си бяла, изкопа той дупка цяла. В нея кокъла складира, никой да не го намира. Там ще си го съхранява, Шаро точно до тогава, докато му се прииска, вкусен кокъл да си гриска.
Захвана се свраката, на сврачето какато. Изпече му баница, сложи я в раница. Разказа му смешки, облече му дрешки. Обувките върза, че сврачето бърза, да ходи с децата на пикник в гората. Да тичат, да скачат, да пеят, да грачат. Изпрати го кака, замина юнака, а тя се поседна, душицата бедна. След час се изправи, запретна ръкави, забърка чорбица, изпече и пица. Купи му и шоколадче за любимото си братче. Щом завърне се юнака, вечеря вкусничка го чака. Ама че грижовна сврака, тя е най-добрата кака. Дядо ябълки набрал, не турба, а цял чувал. И с каручката си стара, той във къщи ги докара. Ей, сега от тях с татко, ще направим вкусно сладко. Че обичаме го всички, с палачинки и микички. А пък утре от заран, дядката си има план. Още в тъмните зори, преди изгрева дори, да се вдигне той от сън и да хукне пак навън. Че видял е где се гуши, отрупано дърво с круши. Щом ги дядо обере, вкъщи ще се прибере. И тогава ние с татко, пак ще правим вкусно сладко. Дебне в храстите ловеца, зайко, вълчо, лиса, меца. Който покрай него мине, няма да му се размине. С пушката си страховита, той готов е без да пита, всеки звяр, дори мишлето, да направи на решето. Но къде са зверовете? Те стоят си в домовете. Изпокрили са се всичките, няма ги дори и птичките. Знаят си, че е неделя. И овеца с пушка стреля. Сгушили са се натясно, там поне е безопасно. А овеца да си чака, сам самичък в гасталака. Той като се измори, с празнички ръце дори, ще реши, че по-добре е вкъщи да се прибере. А тогава в гората ще настане врява. До един от домовете ще изскочат зверовете. Че до другата неделя няма кой по тях да стреля. Намаза щедро баба Сийка, лютеничка на филийка. Сложи парче саламче, даде я на малко танче. Хубавичко да закуси, танчето пък се намуси. Тропна с крак сърдито каза: «Бабо, как ни я намаза? С масълце под лютеничката, що да правя аз горкичката? Тази няма да я ям, та дори и с салам». Разлюти се баба Сийка: «Дай ми пустата филийка. Щом не искаш твоя воля, няма аз да ти се моля. Като си такъв и над, стой си гладна до обяд. Пък когато огладнееш, друга песен ще запееш. Ей, тогава щеш, не щеш, и такава ще ядеш». Thank you.
тръгна жаба Кикирица да си купи вкусна пица. И нали си е умница, в джоба сложи си парица. Но край бистрата рекица никой не продава пица. Та добре, че Кикирица хвана си една мушица. Сложи в тенджера водица и направи си чорбица. После сипа я в паница, взе голямата лъжица и каквато е гладница, не остави ни трошица. След тая вкусната чорбица, с нахранена душица, полегна жаба Кикирица, без да иска вече пица. Зайко тайно си мечтае да е куче и да лае. Страх да няма той от лиска, много му се иска. Вече му дойде до гуша, да го дебне все хитруша. Тя преследва го не спира, от нея зайко няма мира. Ще му се поне веднъж да се изправи като мъж. И вместо да живее в страх, да я направи пух и прах. Но няма как от зайче малко да стане куче много жалко. Поне роден е дългоух, с крачета бързи, остър слух. И най-добре си му приляга, щом види лиска да избяга.